Първата лекция е озаглавена ботулинови денервационни процедури с незадоволителен резултат и уроците от тях. Аз не знам в залата, поне виждам един човек, който се занимава с това нещо. Има ли други колеги, които инжектират ботулинов токсин? Може ли да вдигнете ръка за горе-долу да се ориентирам? Браво! Това е много радостно, че много хора все повече използват този продукт. Аз озаглавих тази лекция малко странно, тези, които са с незадоволителен резултат, тъй като има една група от пациенти, която извървява един сложен път между почти всички лекари, които извършват инжектиране на ботулинов токсин, които въпреки провеждането на тази процедура, на практика имат незадоволителен резултат и остават незадоволени напълно от провеждането на ботулиновата терапия. Само 50% от лекуваните с ботулинов токсин имат оптимален отговор. Това е малко малко плашещ процент, тъй като излиза, че половината от пациентите, които идват при нас за инжектиране на ботулинов токсин на практика, не получават задоволителен отговор. Това до някъде отговаря на истината и този процент е извлечен от много проучвания, където действително около 50-60% имат оптимален отговор, но затова има определени причини, които могат да бъдат избегнати. Целта на моята лекция е точно такава, да обсъдим част от тези причини. 30-40% преустановяват инжектирането поради липса на отговор. Те не преустановяват, те просто си променят, те правят шопинг терапи, те ходят от един лекар на друг, защото смятат, че като отидат при друг лекар, който има по-добри възможности, технически и да кажем дори мануални, те очакват да получат, разбира се, по-добър терапевтичен отговор. Можем да разделим липсата на терапевтичен отговор към ботулиновия токсин на две големи групи. Първична липса на терапевтичен отговор. Това е когато пациентите по принцип нямат отговор към ботулинов токсин. Обикновено в проучванията и в големите ревюта се счита, че трябва да има поне 3 последователни инжектирания, които да не са дали позитивен ефект, за да се приеме, че се касае за първична липса на терапевтичен отговор. Разбира се, има и така наречената отсрочена или вторична липса на терапевтичен отговор, която някъде засяга около 14% в различните клинични проучвания, която се дължи на изграждането на имунорезистентност към ботулиновия токсин. Тя не е повод, не е цел на днешната лекция. Цел на днешната лекция е първичната липса на терапевтичен отговор към ботулиновия токсин. И тук можем да определим няколко основни групи, така да се каже, причини за наличието на такъв незадоволителен отговор. На първо място, това е неправилната селекция на мускулите, които са необходими за провеждането на ботулиновата терапия. Неправилното таргетиране на мускулите. Ние можем да ги избереме правилно, но неправилно да ги таргетираме, неправилно да поставим ботулиновия токсин в съответния мускул, необходимия, ангажирания в дистонията мускул. Неправилната доза, неправилната диагноза. Моя опит показва, че една голяма част от пациентите, които не получават отговор на практика, аз ще посоча кои са диагнозите, които заслужават да бъдат диференциално диагностично разграничени, но те имат неправилна диагноза. Страничните реакции, които получават пациентите, нереалистичните очаквания на пациентите от терапията. Обикновено хората смятат, че идвайки с флакончето ботулинов токсин, те трябва да получат едно пълно оздравяване за цял живот и така нататък. И разбира се, така наречената първична резистентност към ботулиновия токсин, която е много нисък процент, някъде около 5-6%, когато трябва да преминем на друг препарат, да кажем не ботулинов токсин тип Б, не ботулинов токсин тип А, да премине към ботулинов токсин тип Б и така нататък. При селектирането на мускулите, това е изключително важно от клинична гледна точка,
Това, което трябва според мен най-вече така да се знае, че в края на краищата, въпреки че имаме няколко форми на цервикална дистония, латероколис, тортиколис, антеколис, ретроколис и така нататък, ние ще се спрем малко по-подробно на тях в следващите диапозитиви, в края на краищата трябва да знаем, че равнината на промяната, на девиацията на главата, независимо в коя посока, може да бъде осъществявана това дали работи? Може да бъде осъществявана от няколко мускули. От един или няколко мускули, които ние всъщност трябва много правилно да ги определим. Един път и втори път може да има комбинация от тези мускули, които са ангажирани. Тоест, един път може да имаме само един мускул, един път може да имаме няколко мускули, един път може да имаме комбинация от мускулите и това е картината на така наречения комплексен тортиколис. Разбира се, когато говорим за комплексния тортиколис, когато говорим въобще за инжектиранията, трябва да споменем името на един вече не сред живите инжектори. Това е Герхард Райхел, един учен, който, така да се каже, в последните години, ако нещо се е направило, което да е променило в диагностично и терапевтично отношение, инжектирането с ботулинов токсин, това е този учен. Той е роден в Любек. Завършил в Харков, дълго време не приеман от европейската аристократична неврологична общност, но той доказва, че в края на краищата цервикалната дистония трябва да се подчинява на така наречената col-cap концепция. Col, което означава column, т.е. шия, и cap, което означава глава. Какво означава това? Това означава, че главата и шията трябва да се движат в две различни стави. Едната става, това е между шията и главата, това е атланто-оксипиталната става, а другата е между шията и торса. Така че при тези движения може да имаме изолирано движение на главата спрямо шията и торса и може да имаме изолирано движение на главата и шията спрямо торса. Нещо, което до някъде около 70-80 години не се знаеше. Трябва да ви кажа, че тази концепция, въпреки че тя има повече от 15 годишна история, ако не се лъжа, тя все още не е много добре приета. Например, сред американските колеги все още не се използва така плътно col-cap концепцията. Английското дружество за инжектиране на ботулинов токсин почти не я приема, тъй като в Англия се измести една колежка, която от Париж, Марион се казва. Тя си е още от старата френска аристократична неврологична общност и така нататък, тя не се приема. Но в края на краищата, от чисто практически аспект, тази концепция е много важна, тъй като когато имаме един комплексен тортиколис, което е една от основните причини пациенти да идват при нас, ние трябва много ясно да разграничим. Дали става въпрос за дали става въпрос за движение в областта на атланто-оксипиталната става, т.е. имаме изолирано движение на главата, или имаме процеси дистонични, които засягат мускулите, при което се получава движение в областта на шията спрямо торс. Така че ясно може да се види, че главата може да бъде отклонена спрямо шията. Чакайте да има това нещо. Ясно може да се види, че главата може да бъде отклонена, при което виждате, че адамовата ябълка при тортиколис заедно с брадичката са отклонени от стернума, или само главата може да бъде отклонена, при което адамовата ябълка съвпада по равнина с торса, т.е. с стернума. Може да имате латероколис, латерокапот, при което при латероколис цялата шия и главата са наклонени спрямо тялото, но може да имаме и само латерокапот, при което главата е отклонена спрямо шията. Може да имаме антеколис, антекапот по същия начин. Виждате тук шията и главата е спрямо тялото, или само главата спрямо шията, където е антекапот, ретроколис и ретрокапот, при което имате и главата и шията спрямо торса, или ретрокапот, при който имате само главата спрямо шията. Това е важно, тъй като за тези места, така да се каже, тази особеност
предполага различно инжектиране на ботулинов токсин. Тази концепция в такъв суров вариант, както ви показах, на Райхел, тя претърпя известна корекция, известна модификация и това е благодарение на професор Дреслер. Като спрямо, както е школата на професор Дреслер, германската школа, и това, което сега в момента може би е така прието от голяма част от дружествата в Европа, е, че в края на краищата това е така. Има движение в главата и шията, с едно изключение. Това е при тортиколиса и тортикапота. Тъй като тортиколиса и тортикапота зависят от движенията, които са между атласа и аксиса. Вие знаете, че аксиса има едно тяло, където има денс, който твърдо, който стабилизира атласа и аксиса, при което няма възможност, всъщност мускулите се ангажират по типа тортикапот, тортиколис, нали? Има възможност да се върти само главата и само шията. Те се ангажират, но на практика това движение не може да се реализира, тъй като има, така да се каже, една стабилност, фиксирана е атланто-оксипиталната става от денса, при което главата и шията винаги се движат в една и съща посока. Така че тук може би ще остане само понятието тортиколис, тъй като се движи и главата и шията, а за всичко останало ще останат понятията, които преди малко ви ги казах, с това разграничаване между капот и колис. Така че това са равнините, в които може да има движение на главата, в фронтална, хоризонтална, съответно флекса и екстензия. Една проста табличка, която всеки един може да я има в клиничната си практика и съответно да отбелязва в какви равнини става движението. И след това обаче да се прехвърли на втората табличка, която спрямо това, което е видял в първата табличка, където са равнините на движението на главата и шията, да определи кои мускули ще бъдат инжектирани. Аз няма да се спра подробно, но ако погледнете е доста упростено и може да се разбере по този начин кои мускули да бъдат инжектирани. Ето, например, един комплексен тортиколис, вижте. Мисля, че тръгва видеото, но дай Боже. Значи виждате един известен ретроколис. Хоп, спирам тук. И виждате, че все пак понякога ясно личи, че главата и шията могат да се движат в различни равнини. Виждате, че брадичката на пациента и основата на носа, ако прекараме една линия, и линията, която прекараме между адамовата ябълка и стернума, са в различни позиции. Понякога има мобилност между атлас и аксис. Това искам да ви покажа. Така че, като цяло може да се каже, че това е една ригидна конфигурация между атлас и аксис. Често пъти и в по-голем процент от случаите не може да различим антиколис, не може да различим ретроколис от ретрокапот, ротационен в ротационен, не ротационен тортиколис от тортикапот, но в края на краищата понякога в практиката това е възможно. Значи, за да продължа. Значи, тук всъщност защо е комплексен? Защото един път имате ретроколис, нали, главата и шията е наведена спрямо. Това трябва обаче по пациента да бъде поставен в странично положение, за да се види добре. От друга страна имате впечатление, че има малко латероколис надясно и имате фактически едно завъртане на главата спрямо шията. Тоест, той е в няколко равнини, което означава, че този пациент трябва да бъде инжектиран по по-специален начин. Тук има, към основните играчи има други играчи на мускули, така да се каже, които трябва да бъдат ясно определени и инжектирани. Чакайте. Ето друг. Може би част от тия пациенти вероятно ги познавате и сигурно са минавали, поне съм сигурен, че са минавали за протоколи. Чакай, как да го пуснем това? Тръгва ли? Да. Вижте сега при този пациент една много интересна конфигурация се получава. Сега това е много важно. Спрете за малко, извинявайте. Когато изследваме пациентите с цервикална дистония,
е задължително при пациентите да бъде отграничено дали се касае за дали мускула, който е ангажиран, е дистоничен мускул, т.е. дали е ангажиран от дистония, дали това е мускул антагонист на мускула, който е ангажиран, той може също да бъде съкратен, също може да бъде контрахиран, или се касае за компенсация, за компенсаторен мускул, при което, аз ще видим при другите пациенти, при което мускула не е дистоничен, а всъщност той е контрахиран, защото се опитва да преодолее това неправилно положение на главата, неблагоприятно положение на главата. Това се казва компенсация. Основната цел на клиничното изследване си остава, освен да се определи кои са дистоничните мускули, като втори момент, изключително важен да се види кои мускули са компенсаторни и кои са дистонични. Защо? Защото дистоничните мускули трябва да се инжектират, компенсаторните мускули в никакъв случай не трябва да се инжектират. Защото вие, ако инжектирате един компенсаторен мускул, който се опитва да, така да се каже, да компенсира неправилната поза, пациентът ще има още по-изразен тортиколис. Например, често пъти при пациентите с ретроколис, те се презентират като пациенти с антеколис, защото в края на кращата двата стерноклейдомастоидеал са и разбира се супер и инфрахилоидалните мускули са ангажирани, платизмата и така нататък, за да преодолеят ретроколис. И пациентът се презентира пред вас в едно положение на антеколис. И вие, ако инжектирате пациента за антеколис, се получи точно обратното, при което пациентът ще се презентира с един тежък ретроколис. Това е много важно. Как обаче, това е интересно, че малко може би се набляга на този момент. Как може да го диференцираме? Като караме пациентите да извършва комплексни движения. Например, карате пациента, ето както е в случая, извинявайте, както го върна назад, върнете го, моля ви, и да го пуснем. Освен, че трябва да му кажем да е в абсолютно спокойно положение да остави главата, да извършва други движения, което ще го накара да го се дистрактира, така да се каже, да брои с определени цифри в задна посока. Спрете го за малко, извинявайте. Сега. При което... чакайте, че ние го спрехме не там, където... малко по-насам. Ето. Сега, вижте пациентът колко е комплексен. Един път, значи всъщност при него тази истинска поза, която е дистоничната поза, която се дължи на това, че в края на краищата са ангажирани мускулите, има дистонични мускули на шията и главата, в края на краищата то е, така да се каже, ние сме оцели плявата от зърното, премахнали сме компенсаторните движения и остават тези, които са истинските, тези, които определят дистоничната поза. При този пациент имате латероколис. Вижте, шията е наклонена наляво и имате на шията и имате латерокапот надясно. Главата е отклонена надясно, шията е отклонена наляво. Една компенсаторна поза, при което ако... пуснете го, извинявайте. Ако пациентът започва да се движи, той придобива, ако минем по-нататък, той придобива, за да държи главата в изправено положение спрямо тялото, за да може да пази равновесие. Така че при този... Ето, тук не е много, още може малко да бъде по-изразено, за да се каже това нещо, при което този пациент трябва да бъде инжектиран за латерокапот в дясно и латероколис в ляво, защото се е получил така наречения shift. Получил се така наречения shift в фронталната равнина, при което главата стои изправена горе-долу, а шията е наклонена в едната, а главата е наклонена в другата посока. Така. Да спираме. Сега, ето тук, за което става въпрос, това, че трябва да ги диференцираме. Горе-долу Райхел има подобна публикация, в която се вижда ясно. Но тук имаме и още нещо, което личи. Издигането на рамото при този пациент. Издигането на лявото рамо. Винаги подхождайте с уважение към леватор скапуле. С уважение към леватор скапуле. Защо? Защото леватор скапуле може да бъде и компенсаторен, може да бъде и дистоничен мускул.
И е мускул, който много често пъти се ангажира при комплексния тортиколис. Което означава, че ние много добре трябва да познаваме клиничната изява на ангажирането на леватор скапуле и трябва много добре да диференцираме дали се касае за компенсаторен или се касае за един дистоничен мускул. В случай издигането на лявото рамо е компенсация на накланянето на главата в ляво, при което издигането на лявото рамо води до изправянето на главата. Вижте, тя е в сравнително правилно положение, вертикално положение. Когато пациента си е затворил очите, тук за конфиденциалност са махнати, не се вижда, че са затворени, рамото постепенно спада надолу, леватор скапуле престава да бъде компенсаторен мускул, а шията се накланя наляво. Така че този пациент си има един латероколис наляво, но няма да се инжектира леватор скапуле, защото леватор скапуле в крайна кащата има компенсаторна полезна роля. Разбира се, вие може да инжектирате десния трапециус, защото често пъти в тези случаи има болка. Забравих само да кажа, че антагонистите могат да бъдат инжектирани, когато има болка в тях. Дистоничните мускули задължително трябва да бъдат инжектирани, компенсаторните мускули в никакъв случай. Те са наш помощник, така да се каже. Друга моя пациентка, може би я познавате. Пуснете, извинявайте. Какво прави впечатление? Високата позиция на лявото рамо, нали? Виждате? Тя е нещо подобно на това, което преди малко показах на Райхел, при което имате едно издигане на лявото рамо, пациентката започва да бори с затворени очи и така нататък в кабинета, при което рамото постепенно започва да пада надолу. Ето го рамото. Нали? И главата започва да се отклонява постепенно наляво. Тоест, тя има същото, което преди малко ви показах. Компенсация за сметка на леватор скапуле, за да държи главата ви изправена, и флексия в шията, която дава картината на един латероколис в ляво. Кое ще инжектирате? Ще инжектирате всички мускули, които са страничната група отляво, без леватор скапуле, защото в случая леватор скапуле играе ролята на компенсаторен мускул. Така, давайте да продължим натам, да не забавим. Така, много важно в клиничната оценка е да търсим така наречения jest антагонист. Това е така в нашата литература е повече известно, може би, като сензорен трик. Може ли да го пуснете? Един изключително специфичен за дистонията феномен, да не излезе нещо друго. Вижте? Тежък ретроколис. Изключително тежък ретроколис, при което леко докосване до брадичката води до спирането на ретроколиса. Това е така наречения jest антагонист, описан още 1902 година, който има изключително клинична полза, носи клинична полза на този, който са до пациента, за да кажат, това дистония или не е дистония? Има ли jest антагонист? Има ли сензорен трик? Категорично това е дистония. Така, давайте натам. И така, че ние трябва да можем да правим една клинично-инструментална оценка на пациентите, от които аз като човек, който прави най-често електромиография, най-много държа на това да се прави една полимиографска оценка, при което се отвеждат различни мускули, които могат да бъдат ангажирани. Най-добре е това да става с монополарни електроди, при което може да се види, че в спокойно състояние могат да се диференцират всъщност две форми. Едната форма е, когато имате абнормна поза, да имате едно тонично съкращение на мускула, когато имате движение в различни посоки, тъй като дистонията е абнормна поза и абнормни движения. Те може да имате фазични такива бърстове от интерфериращи фактически потенциали и разбира се, ясно може да се оформи и тремор, което най-често ние го виждаме в оксипиталис инфериор, OCI, в дълбоките мускули на врата, където ясно може да се види, че се оформят треморни залпове. Различно е, разбира се, различно е поведението и специфично поведението на мускула, за да може да кажем, че ако наблюдаваме това нещо, това се касае за дистония. Но специфично и не толкова. Най-специфично е поведението на дистоничния мускул при извършването на
контралатерално антагонистично движение. Например, ако вие имате ангажиране на левия стерноклейдомастоидеус, нали, вие ще виждате всички тези неща в левия стерноклейдомастоидеус, ще виждате едно завъртане на главата надясно. Но вие, ако накарате пациента си завърти главата наляво, ако може въобще да го направи това нещо, ще видите, че вместо да е спокоен левия стерноклейдомастоидеус, липсва така наречената реципрочна инхибиция и той продължава да има треморни залпове, което се вижда на втория диапозитив. Това е парадоксалната активност в този мускул, която е най-специфична за дистония. Така че ако правите полимиография, разчитайте на спонтанната активност, но най-вече разчитайте на активността в ангажирания мускул при контралатерални движения, когато той не реагира като нормален мускул, т.е. при него не може да се осъществи реципрочната инхибиция, а той продължава да се съкращава, понякога дори повече отколкото при дистонията, което показва, че този мускул е специфично дистоничен. И по този начин вие разбирате, че този мускул е дистоничен. Най-общо казвам. Така ето, ясно се вижда, както е примерно леватор скапуле в случая, че той всъщност, вижте, имате активност и при завъртането на главата наляво и при завъртането на главата надясно. Ето тази парадоксална активност мускула. Той трябва да е спокоен, сайлент, а той в крайна краища не е. 41% от дистоничните мускули остават недиагностицирани, ако не се направи полимиографска оценка, а 25% от неактивните мускули се диагностират като диагностични и биват погрешно инжектирани. Така че